Пирин стигна до успех с 3-1 срещу Левски в зала Септември в Разлог, след като играчите на Мирослав Живков успяха да направят обрат в матча. Гостите от София влязоха по-добре в срещата и в първия гейм превъзходството им беше във всички показатели. Добрата блокада и отличното посрещане на Левски веднага се отразиха на резултата и бързо натрупаната преднина в началото на бъбна до края на гейма, за да се стигне от 25-14 първи гейм в полза на тима на Владо Николов. Още в началото на втори гейм обаче домакините показаха, че тежките моменти за Левски в матча те първа предстоят. Пирин рязко подобри процента си в атака, а сервисът на сините вече не бе така ефективен. Все пак Левски успя да поведе при 22-19 и гостите изглеждаха близо до успехи във втория гейм. Блокади на Гаджанов и Катранджиев обаче обърнаха резултата, а след нова блокада на Гаджанов и 26-24 Пирин изравни геймовете. В третата част равенството се запазваше до самия край. При 23-23 обаче отново блокадата на Пирин се оказа решаваща. И пак Катранджиев и Гаджанов бяха перфектни на мрежата, за да донесат успеха на домакините в гейма с 25-23. В четвъртия гейм заваляха индивидуалните грешки в полето на Левски. 11 точки за Пирин дойдоха след неточност на играчите от София и в крайна сметка домакините се поздравиха с успеха след 25-22. Най-резултатен за победителите стана Благовест Катранджиев с 13 точки. Съгостът Трифон Лапков завърши с 20.